станеме 14-15 на 9 година в заклада, когато нещо не заходят 10 човек специализирани на ковидън. Сега да регистрирам на Поколна и Поколна искам да имам 12 човек. Една жителка района от Ковица в Ранкиевска перинатална център и една жителка Ниска померла. При добра вера находят се 21 човек в Централни районни лекарни в Остара и Джекини лекарни 13. Продължаме, като ще ме рахуем, наше трое човека.